състезанието онлайн. Ще слушаме състезанието онлайн. На позиция. Там е майката си трак. Ние не сме наляво. Ма то сигурно ги знае пътищата, нали? Той е там местен. Той нали взя къде живее? Да. Далече живее. От сбирка. А той нямаше да идва да караме, защото няма нафта нещо ми казва, че няма нещо. Бил образен джипа, защото изобщо не предполага, че рано се докара, сега тук някъде на тия така заради, като няма да идва лука набързо. Какво няма На половин резервари. Так, як пластик, і буде бежати. Динг. Си спор. Знам, ама. Знаеш що? Камера. А що? Защото няма откъде излиза налягане. Кой не ляга? Не знам, че който имате е такива, като отвори, дето ми си среща нататък, Да. налягане. И? Колата. Да. И сега няма откъде излиза, и сега иска да се отвори. А сега примерно ще се отвори веднага, като го отвори. Защото Чакай! отвори стъклото. Тук е много кал. Не. Да, добре може. 3, 6, 8 джипа. 8 джипа не 8 джипа. Аз защото виждам само до този червения. След него фана. G-клас, още G-класта, патрол черен патрон. и другото е хибрид. Спирам тук. Спираме друг път. О. Ту поляна, ту гора, готина.